Тук накупувахме всякакви неща, следно ще сме на... Така, първо, здравейте хора, отиваме на поход до знамето в Горна Малина, който иска да се срещне с нас, да побърза. Така, искам само да кажа, че имаме един много специален участник, нали? Гост. Така, Митко, покажи се. Митко. Ни камерата пък. Не мога да я обърна, бе! Ма дай да видя, бе. Митко сми... така ли трябва? Че не можеш да го обърнеш. Не, нямаш, не можеш. Айде снимай Митко. Айде, Митко. Ти си мите. Абе, никой си снимай. Аз нося мокри кърпички, като си ядем. Аз забравих. Аз нося колко. Добре, това беше Митко. Сега тръгваме към знамето. Вижте какъв е сладък. Много е Митко сладък. и другия Митко и другия. Моля? И другия Митко. Айде да тръгваме. Чао, Мите. Така, всъщност малко плановете ни се развънха, защото доста хора ги няма. решиха да ходят навсякъде. Аре, стига бе. Да, коментира. Сега, пишете в коментарите кой да викнем. Здравейте, хора. Вече сме Задъхани, много сме дебели. Сила. Дори няма половината път да сме изминали. Опа, съжалявам. Аз ще пия фибела. Тя взима. Им цял 6 вода. И аз. Но ще пия сега малко фибела, защото ми се пие фибела. Така, значи. Сега малко. с Гини си взехме еднакви неща. Да. Че и лъжицата не ми изпада. И лъжиците са еднакви. Да. И кофичката е еднаква. Да. Но аз още няма да пия, защото още не. Ние дори не сме на половината, ние дори не сме на пътя. След малко ще се включим. Така, хора, фибелата е много хубава. Къде беше кода, бе? Те са го нагнали. Значи Пишете в коментарите дали ви харесват такива видеа. Ако ви харесват, ще ходиме... Тук ще обикаляме цялата Горна Малина. После слагам ръката на камерата. ще обикаляме и с повече хора, защото днеска хората някои се отказаха. Защото имат работа. И значи бяхме повече голяма група. Ако искате такива видеа, ще го правим от по-рано. Абонирайте се! Абонирайте се, лайк бутона, всичко, за да имам още повече хора. Да. И повече забавно. Сега, значи си искам само да кажа, че ние дори не сме на пътя. Абе, каква ти половина? Ние не сме дори на третинката от пътя. Задъхани сме. Да, признам. Една приятелка е тук. Ще ходим да ритаме малко. Майко, не знам. Да ритаме? Ако ние са там. Ще да викнем нея, примерно. Не, я знам коя е. Аз ще покажа. Познавам ли я? От гимнастиката ли? На рождения ден би трябвало да сте запознали. На моя, Виктория. От Сети ли си? Сетих се айфон. Да, знам. Не дей. Добре, само да видим. Добре, айде не. Извън Той е било пуснат. Нищо, ще кажем, че знаем къде е. Така, изкачваме се по хълм. Хълм в огромни кавички. Не, аз не мога. Само трябва да видим някъде да има сянка. И ще седнем. Мале хора, по пътя сигурно няма дървета. Спряхме за почивка. Значи хора, много си измаряме нещо. Нещо сме много мързеливи днес. Да го изкачим, бе, Гени. Ще успеем, ама няма да е днеска. Няма да е днеска. Абе, това там не е. Аз това ти викам, бе, тук да не се мешаме от тия. Така, почваме. Айде, сега Значи, тук е тая крачка, да я преминаваме. Вече сме по пътя. Обаче, тук вече няма нито сянка, нито... Не, има дървета, но сянката е в едни змиярници, които дори умрях. Да. Значи, много се оплакваме. Много е топло, хора. Просто сега, кой ноември сме? Значи ние сме 29. 29 октомври е 40 градуса. Какво беше това? Какво е това време? Не знам, хора. Аз ще се облеча, Гени. Добре. Значи, ще спираме доста за паузи, защото все пак, какво да ви кажем? Не, още малко. Още малко, да. Да. Не стигнем, че сега как
Да бе. Времето е много лъзгложливо. Значи, хора, искам да ви кажа, че трябва да ходите винаги по планините и по тези места. Сега, защото е много приятно времето, толкова е красиво, есенно. Така че ходете, еме за ваше здраве, да разгледате цяла България, каквато е красива. Цяла България. Защото сега са на избори нашите родители някои, сигурно. О, да, днеска са баш изборите. Днеска са изборите, така че днеска ще е много спокойно. Така, искам само да ви кажа едно нещо. Абонирайте се, за да ставим 50 абонати да пускам лайфове. Защото ще е много интересно. И ще има повече хора във видеото. Да. Знам, че доста време да съм качвала обаче тоя филм. Готвим ви нещо ладски готино, но сега във филма сме още така. Ще има и втори сезон. Да. Но преди втори сезон ви готвим нещо още по-готино. Така че гледайте и се абонирайте. Да. И натиснете камбаната. Така. Моля, ще видиш как се разпукава земята. Нали, навсякъде е разпукано. Защото в момента хора няма... Байки, остъпих дупка! Тук какви са тия дупки, бе? Хора е такава суша, защото как да ви го обясня, много е суха земята, защото не е валяло и в момента земята така се е напукала, че малко е гадно да ходиш. Но ние с Гени няма да се откажем. Тук аз по този склон направо. Така че ако искате втора част на този поход, абонирайте се, натиснете лайка. Колко лайка трябва да направим? 100 лайка и правим втора част на похода. Да, обаче... повече хора. Да, и няма да е до тук, ще е до някаква друга точка на Горна Малина. Вижте коя. Може да е вятърните мелници. До вятърните мелници, да, може. Не знам. Обаче няма вътре да влизаме, че е много скъпо. О, да. Високогорници сме. Нали, все пак. Да. По-мои да влеземе там, ако ни дадат повече. Добре, сега не сме го решили. Да. В рамките на шегата, майко, от тази дупка, ако стъпа, я ще путам. Не, че съм много слаба, нали, де? Просто. Дебела. Ние сме средни килограми. Айде малко. Да. Значи, айде, казай. С Ген сме средни килограми. Да, направо. И че почнем да залитам нещо. 100 кило. Бебо! Шегувам се. Така, значи малко ще починем. Ще спра камерата. Там, когато наближим знамето, ще се включа. И когато ядем, ще се включа. И после ще си направим няколко снимки. Ще ги пусна в Инстаграма. Така че последвайте ме. Сега ще ви го изпиша тук някъде си. И моя Инстаграм. Да, и нейния Инстаграм и моя Инстаграм. В моя Инстаграм ще качим снимките и в нейния ще качим. Да. Така че тук някъде ще ги изпиша. Да. Последвайте. Имам бързо само трябва да се надъхваме. Да не снимаш. Не. Така, включваме се. Да, хора може би ще говорим на камерата, защото да има повече така. Значи, видео. Вервайте ми. Знамето сигурно е на 15-20 км от тук. Значи до Белопопци е 5 км. Ако искате, може до Белопопци да ходим. Все едно да отидеш до Белопопци и да се върнеш. Толкова ни остават. Разбирате ли? Белопопци, там живее баба ти Янка. Бабо Яне, поздрав. И Мойсей, който от филма. Да, и мой сайз. Който от филма. Да. Единственият човек, може би, който не познавате е Люси. Защо? Защото филмът е няма. Ама може би ще я добавим, не знам. Втори сезон ще има изненада. Не знам. Ще видим. Втори сезон ще има изненада. Знаете го. Защото в момента аз съм спортист и в момента съм на режими, на тренировки. Да, яде само кюфтета и кебабчета. Шегувам се всеки ден. На режима за тренировките, отколкото и доколко съм. Но в момента съм на лек режим, защото сезона ни в момента ще е най-лек. И ще спра тренировките. Зимния сезон почва. Да, така че тренировките ще са по-кратки и ще оставам на училище. Повече време. Хора, там има буквално. Чудо. Чакай. Човек, виж. Включваме се. Значи, който хора видяхме си нивата. Нивата, значи са близо до знамето. Така. Значи, ако видите знамето,
Ако го виждате, пишете в коментарите, защото много е трудно да се види. Повярвайте ми. Айде, ако го видите, пишете. Айде, пишете, ако сте го видяли. Не сте го видяли, нали? Значи хора толкова... Само искам да ви покажа какво става. Нашата къща дори не знам и къде. И на Люси къщата не знам къде. А вятърните мелници и тях не знам къде са. Значи ще ви снимам... Нищо не знам къде Ще е. ви снимаме отгоре вятърните мелници, защото се вижда от знамето. След малко ще пуснем дрона. Пусне го. Значи хора, ще ви покажем вятърните мелници. Друго ще ви покажем и ще ви разкажем една легенда за това знаме в Горна Малина. Да, тя е много готина. Да, легендата е много красива и хубава и... Красива, ли казах? Като нас, красиви. Много е готина, имам предвид това, да. Много е приятно, така че ще ви разкажем легендата, като стигнем. Майко, това видео ще стане... Така че останете до края. Да, това видео ще стане... Добре, че го спрях. Това видео ще стане към половинча. Как ще го обработа? Така, нека да питаме професор Люси дали наближаваме знамето. Наближаваме ли? Значи в момента хора сме близо до знамето. Ходила съм, защото на всяка тренировка лятото ходим до знамето. Тренировка по футбол. По художествена гимнастика. Да. Ходим. Съществува. Близо. Да. Професора ни убеди. Прогнозите са ясни. Времето е топло. А ако ни питате кога ще се върнем, никаква идея. Родителите си къде сме в момента? Знае. Ай бе, не мога да я пусна. Не мога да пусна камерата. Добре, пуснах я. Така хора в момента наближаваме. Значи това аз... Люси, той живее на долния край. Аз от нас до долния край. Не, това е май повече до знамето. Обаче, когато ходихме до нея, видяме се много бързо. Викам, сега ще е добре. И тя даже, защото аз много не го знам пътя. И тя даже ми вика, за 10 минути ще стигнем. Да бе, 10 минути. Минаха сега колко са? 9 минути вече ходим като ненормални и снимаме всеки неща. Да, и хора, вече сме на знамето. Да бе, да. Да. Ние верно, много приближаваме. Добре, айде след малко ще включим, че ми омръзна бе. Това са люки, не като беседка, по-скоро като някаква люка, нали, спейки. А ще седнем ли? Да. Има къде да се седне? Да. А сянка ли? Да. Сигурна ли си? Да. Горе-долу сянка. Хората го чуха, така че ако лъжеш. Горе-долу е сянка. Хора, не е много голяма сянка, ама... Но наближаваме. Така, вече. Много е хубаво. Знамето се вижда, пътя, къщата ни не се вижда. И нашата. Така и... вижда се на Владо Николов. Къде е на вода? Щом неговата я виждаш и той се вижда. Да, ето. Значи ние сме съседи с Владо Николов. Ако някой го знае, да пише в коментарите какъв спорт тренира той. Да пише в коментарите Владо Николов какъв спорт тренира. Бейсбол. Стига си въздела. Хора, ние сме герои. Просто герой. Може би сме на За 10 минути. няколко метра от знамето, но не се предаваме. 10 минути. Какво? Колко минути го взехме? Сега минаха вече 11 минути близо. Или повече, не знам. Не знам хора. Ето го! Айде! Вижда ли се? Не съм сигурна дали се. Виж там колко е красиво. Значи Горна Малина е къде е красивото място. Браво! Браво на Горна Малина. Така, айде спирам и като стигнем знамето ще пусна пак видеото. Чао ви. Айде! Айде, мачкай! Бе, из главата, бе. Тука сме. Тука сме. Няма сянка. Сега ще почнат си снимките. Аре! Ще идем. Така, значи. Ние сме най креативните.
Сега ще ви покажем какво ще дадем. Сега, взехме си двете зайо-байо с рънчо. Ето така. Взехме си кисело мляко, не е спонсорирано, кисело мляко. Така, фибела. Едни и същи лъжички, както казахме. И... Еска. 3, 2, 1. Шишета. Еднакви. Значи хора, дзън, ние сега ще почваме да ядеме. Може и тук да После висим, да. Или пък после висим всички много готини кадри от високо. Да. Сега да им разкажем това за легендата. Добре, обаче след като се наедем, че сме много гладни. Да. Ето кадри от знамето. Много е готино. Сега ще зумна, за да видите по-добре. Ето горичката, блоковете. Толкова е готино. След малко ще направим снимките за Инстаграм. Последвайте ни, нас с Люси. Сега ще ви покажа именно най-хубавото нещо отгоре, което се вижда. А именно вятърните мелници. Много са готини. Значи това, което го виждаме на живо, нито можем да ви го опишем, нито нищо. Просто е нещо великолепно. Просто е нещо нереално. Погледнете. Ето. Вятърните мелници. Ето тук също. Просто много готино. Колите минават, вижда се. Значи, просто нереално. Ето я и Люси как яде. Това е още по-нереалното. Просто най-хубавата гледка ever. Това е едно от най-хубавите ни преживявания. Така мога да кажа. Коли, вятърни мелници. Тук. И така, хора. Ние много ви съкратихме от пътя. Видеото е дълго. Ох, тук стой малко да си починем. Искаме само да кажем, че решихме да си тръгнем. И... Майко, чорапите са ми на гъс. И бойте. Що са така? Не знам. Че още стъпвай. Секунда. Така, значи осъзнахме, че обувките са ни доста мръсни от цялото това пътешествие, но все пак беше много хубаво. И искаме само да кажем, че пътят, буквално, след малко, ето, виждате, ето тук вече е пътя, който свършваме нашето приключение. Ние сега ще ще направим последната крачка на този път. Да, и след като го направим това, отиваме някъде с селото, може би ще ви вземем за малко. Но искам само да ви кажем, че след малко приключваме нашия път до знамето. Ако ви е харесало, оставете един лайк, абонирайте се за канал. Както казах, за да станем 50 абоната и да пускам лайфове. И ето тук сега ще прекрачим последната крачка. Както първата, така и последната. Айде, завършихме нашето пътуване. Човек, много ми липсва училището, 2 дни няма да сме на... Откъде? Чакай по сянката да вървим. Общо взето много... това не е Лячи! Това е Ангел! хора. Това, че той не е дошъл, изпусна нещо прекрасно. Изпусна нещо много готино. И да, общо взето... Не знам. Ние сега си тръгваме от тук. Не знам на къде ще ходим, но... че се скри. Да. Не знам. Няма значение, зарежете. Той губи. Нали, Ачка? Значи ще го гледаш това. Ето го там човек. И така. Общо взето, какво друго можем да ви кажем? Последвайте ни в Инстаграм. Ще го изпиша някъде тук. Не знам къде. Ще видя мен и Люси. Защото там ще сме качили най-яките, най-готините снимки, които сме направили. Абонирайте се, да гледате още такива готини. Да. И пишете в коментарите къде да е следващата ни дестинация. В Горна, нали? Да не кажете някъде по Сливен да ходим. Рос ще ни заведе. И да, общо взето, мисля, че е това. Ако нещо видим интересно, ще се включим, но не ви обещаваме.
Да, така че... Не, то няма никъде да има нещо интересно. Снимките ги гледайте. Ако има нещо интересно, ще го снимем и ще го публикуваме в Инстаграма. Така че абонирайте се, оставете лайк, последете ни в Инстаграм и да, чао!